Здравейте, приятели! Аз съм Яни. Добре дошли в днешното ми информационно видео. Искам да ви съобщя, че вече като имам тази видеокарта, се завръщам с стримовете през следващата седмица. Само че ще бъда в една нова платформа, наречена Trovo. В петък направих един тестов стрим и всичко беше супер. Мислих за една седмица да бъда там, но е възможно да остана и за месец, даже и за година, стига да ми хареса. Можете да ме гледате през вашия браузър на компютъра си, или ако нямате такъв, тогава можете през тяхното приложение за телефон. Не е трудно, единствено трябва да си направите акаунт и да ме последвате. Ако сте от телефон, ще ви излиза съобщение, когато съм на живо. И ако влезете през първия линк от описанието, ще ми дадете огромна подкрепа. Ами мисля, че това е за сега, така че ще се видим скоро там. И да, айде, чао!